Изкуственото създаване на нови държави е запазена марка на обединението на комунистическите партии, останало в историята като Коминтерна. След 15-те републики, сплотени в братски социалистически блок на изток от желязната завеса, партийните идеолози решават да създадат няколко нови нации в изконно български територии. Целта – окончателното унищожаване на стремежа към обединение на всички българи в една държава и създаването на федерация на южните славяни. И ако добруджанската и тракийските нации остават единствено на чертожната дъска в Москва, проектът Македония е задействан с пълна сила. С полагането на новата държава на картата на Балканите, Коминтерна планира издигането на съюз от славянски социалистически републики, които да защитават общите интереси против империалистическите агресори. След договорката между Сталин и Тито, българските държавници просто услужливо пригласят на своите партийни господари. Използвам случая чрез съветския кино да редат сами сърдечни, братски привет в първой очереди Москве, великой столици нашей великой стране. Какво се случва обаче с хилядите, които наричат не друга, а България своя родина? Докато любимият син на партията и неговите подчинени продават най-светлия национален идеал, хиляди потомци и участници в освободителните борби ще преживеят ужаса на националното инженерство в собствената си родина. Моя дядо по майчина линия е бил близко войвода на ВМРО. На него баща му е законно турците по време на Илинското въстание българи. 100% българи. Родителите на Живко Сахачиев отказват да повярват, че жертвите, които фамилията дава в освободителните борби, са били напразни и за една нощ всички те са се превърнали в македонци. Тогава едва 12-годишно момче, той ще преживее ужаса на насилствената македонизация заедно с цялото си семейство. Една сутрин в 5 часа с автомата тук, срок от един час си вземете най-необходимите неща. Бе куфара и на гарата един ешелон от такива вагони. 3 нощи пътувахме, през деня спирахме някъде в някой край на гара да не виждат. И по едно време през нощта моя дядо дойде при мене, кумито и ми рече: ние няма да се върнем живи, но ти си дете и ти може да оцелееш и да се върнеш някога у дома. Живко Сахачиев се завръща в бащината къща цели 5 години по-късно. Семейството му е изселено в малко колибарско село в Еленския Балкан. След завършване на гимназията, бъдещият учител трябва да чака още цели 5 нови години, за да получи разрешение от държавата да кандидатства във висше учебно заведение. Всичко това заради обичта към България. Това е голяма рана. Голяма рана, която ще крие още дълго време. Това е предателство, национално предателство. Самата държава да те кара ти да станеш чужд. Тя да те обезбългарява. Се роди израз на македонският поет и революционер Никола Йонков Вапцаров, кучета и майката на поетът. Този югославски пропаганден филм е запазил един от първите опити за подмяна на българската история. Сред първите, които новата Македонска република решава да присвои, е поетът Никола Вапцаров. Македонският въпрос е една дълга, тъжна, нощна мистика в нашия край. Изчезваха хора,
умираха случайно хора, самоубиваха се случайно хора. На академията се присутни и писателите от Народна република Македония, како вистински израз на общите услуги за поскорешно и целостно изградување на македонската национална култура. Театралната приповдигнатост при създаването на македонска национална култура има тъмна страна. Но уважавани граждани от Югозапада е наредено да легитимират партийните решения, като публично пропагандират идеята за съществуването на македонска нация. Баща ми трябваше да прочете решението на Централния комитет. Всички да се пишат македонци. Прочете решението, сгъна го и каза: лично аз съм българин, пред целия митинг, който се беше насъбрал. 2-3 хиляди души имаше на площада в Благоевград. Вечерта към 4-5 часа беше, ние бехме само с баща ми. Пристигна една кола с перденца и баща ми изчезна. Нали? Аз бех дъщеря вече на шпионин, всеки плюеше по мене. Тогава ми счупиха тук главата, хвърлиха камък, имам си още дупка. Баща ми като се върна, беше отслабнал. Той разправяше, че са ги държали на една ръка разстояние от стената. Не е трябвало нито напред, нито назад да пада. Повторно му беха вадени ногтите. Татко никога нищо не каза по-нататък. Запомнете този ден. От него нататък на мястото на две изтерзани от фашизъма страни се изправи една нова, несъкрушима сила на мира, истинската народна демокрация и социализъма в света. Договарянето на Южнославянски съюз, скрепен с раждането на новата република Македония, заварва хиляди наши сънародници в границите на Югославия, на място, на което все още живи хора помнят, че са раждани като българи. Аз съм роден 1929 година в село Дабиле. Завърших гимназия в Струмица и потом запишах се на студии, бидейки нямах пари, отидех да бидам учител. И това учителствуване мене ме закопа. Когато Коминтерна решава да създаде македонска нация със своя език и история, Никола Коцев е учител в едно от селата близо до границата с България. Както повечето местни учители в новосъздадената държава, той е изправен пред сериозен проблем. Децата говорят чисто български език. И аз като учител, когато дойдев, почнах да предавам на литературно македонски език. Между това децата не ме разбират. Зяпат от мене, мобет си правят незаинтересирани. Почнах на български аз да говорам. Децата отвориха очите и перфектно ме разбираха на български език. За първи път в своята история народът в Македония говори, чете и пише свободно на матерния си език. За това време, кои се спротивставуваха, бяха затварени, като ученици, 5 клас, 6 класи, а другите мълчаха. Заради българското си самосъзнание, Никола Коцев е арестуван. Следват обвинения в шпионаж, съд и побой в арестите на скопския затвор Идризово. Пресъда имах 3 години. Между това, от тези 3 години казах 18 месеца бе в Идризово, а потом 18 месеца на Голия оток. Нас не спроведоха една група, що е било за България. И ти си наказан само единствено заради това, че си българин? Да. Историята на този българин от Македония ще ни заведе до остров в Адриатическо море, покрит с мрачна слава. Голи оток, в буквален превод Голия или незалесения остров, е част от територията на днешна Хърватска. Това място ще остане в историята завинаги като най-големия и зловещ
концентрационен лагер в Титова Югославия. Днес до острова няма официален транспорт. Всеки, който иска да стъпи на парчето гола скала голямо 4 квадратни километра, трябва да наеме лодка от един от двата съседни острова Кърк или Раб. Kada su utihнули brodski motori, mi ne znamo da je to Goli otok. Mi mislimo da će možda sve nas baciti u more. I tada u utrobu broda uskaču neki ljudi. Svi su obučeni u neku čudnu robu. Od grubog sukna sašivenu, jednaku, ti ljudi hvataju čovjeka, dvojica, a treći ga udara šakom u lice. I među tim ljudima koji nas tako tuku, prepoznajem mog kolegu sa fakultета. Лагерът е огромен социален експеримент. Противно на очакванията на острова почти няма полиция и охрана. Вместо да разчитат на жестокостта на своите служители, тогавашните партийни величия решават да заложат на друга, много по-силна движеща сила – човешки инстинкт за оцеляване. На затворниците е съобщавано, че ако искат да бъдат освободени, трябва да докажат, че са се превъзпитали, като денонощно наказват останалите лагеристи с всички възможни средства. Островът става сцена на невъобразими жестокости между затворниците. Имаше около 16 бараки и в една барака се събираше около 200 души. Самите затворници, кой да се покажа по-аферим, по-изправен, тепала е колко иска и како иска, на ония ще ги носят прав път. Ако nije tukao, on samo maša, a ne udara и сам би бил пребиен. Па той е Голи оток. От основаването му след края на Втората световна война до 1958 година лагерът е пазен в тайна. Няма категорични данни колко хора са преминали оттам. Според различни източници те са между 16 и 32 хиляди от територията на цяла Югославия и България. Обединява ги едно – несъгласието с политиката и идеите на тогавашните управляващи. Те ще бяха от този дел на Югославия. Те са българи. Се усеща како българи. Затова затвора. Мой добър приятел беше от Крушево. Штерио се викаше. Завършиме работата в 10 часа на вечер и си одам. Викам, айде, Штерио, айде. 20 го забутаха в морето. И нема го. Се удави човек. Ето на тази начин се ликвидира Лигито. Политическите затворници ежедневно трябва да работят в каменоломните на острова. Заради постоянния глад и липсата на витамини, мнозина ослепяват. След убийствата между затворници най-много жертви взимат тифа, дизентерията и туберкулозата. Od nevidljivih rana su najteže boli. Udri. I kada se boja čaka nije zaustavili nego daje čovjeka. A svrha Gologa otoka da se u čovjeku ubije čovjek. Na Golom otoku nema heroja. Heroji su već davno završili u grobovima. Според Хърватския държавен архив на острова са изпратени близо 800 души с националност македонец. Професорът по история и бивш затворник Владимир Бобинат си спомня начина, по който са записвани лагерниците. Бугар nije kao Bugar. Mi nismo po nacionalnostima, po republika gdje smo hapšeni. Ako si Bugar uhapšen u Zagrebu, on je bio Hrvatska. Razumijete? On je mogao biti vezan samo za grubu Makedonije. Makedonija i Bugarka su bile odvojene u ono vrijeme. Запазените от хърватската държава документи показват, че на острова има хора записани като българи. Макар и малка част, те са доказателство, че на българска територия също са арестувани хора, за да бъдат изпратени на острова.
Докато на територията на България създаването на македонска нация все още е на етап културна асимилация, в новосъздадената Югославска република Македония всичко българско е преследвано с цялата жестокост на държавната машина. Убитите и интернираните са десетки хиляди. Почистването на интелигенцията започва още след Първата световна война. След Втората световна война широко известни са процесите в Скопие, в Велес, 12 души убити, 53 в Велес, Куманово и други места. Масово убийство има, това е било редовно, без съд и присъда. Тотално почистване. Да, тотално. Много от към нас тук имаше затворени, имали връзка с България, бил по кой начин затворен. Едно село тук имаше, някакво писмо добиял братчет негов от България, заради това в лагер. Тук и он беше в затвор. Беше човек в затвора, 2-3 години лежа и он. След 58 Голи Оток е превърнат в криминален затвор. Битови престъпници и убийци имат една единствена задача. Prekopano je sve. 30 godina kriminalaca, svi su tragovi brisani onog prvog razdoblja. I grobovi su prekopani. Без значение от националността, след освобождаването си, оцелелите затворници си селвани в различни краища на Югославия. Sad je teško. Kada sam sa Golog otoka, iz Crne Gore sam bio, pa gotovo 3 godine. Došao s vlakom u Zagreb, željeznička stanica. I putnici izlaze iz toga vlaka. A ja stojim na prozoru vagona i gledam u tom mnoštvu i u tom mnoštvu ugledao sam jednu staricu. To je moja majka. Tada su mi došle suze na oči. Eto. Така е, синко. Тъжно, ама не може да се изправя. България не се прояви като защитник на тези хора в Македония, кои са за България. Не се прояви. След минути в BTV документите, синът на един от най-обичаните български писатели ще се завърне в България след повече от 30 години, за да разкаже за първи път историята на един от тези, които отказват да приемат, че нации могат да бъдат раждани на партийни събрания. Тито е между нас. Дълбоко радостно вълнение посрещаме завършването на онова велико дело, на което в Блед двамата любими вождове поставиха начало. Докато едни са събрани да приветстват Тито край релсите от Драгоман до София, стотици други буквално са измъкнати от домовете им. Задържаните са с различен произход и професии, но всички са обединени от едно. Публично отричат съществуването на македонска нация. По ирония на съдбата, сред тях е един от най-обичаните български писатели. Тази история започва през далечната 1898 година в град Прилеп, днешна Република Македония. Димитър Талев Петров е по-малкият син в семейството на майстор ковач. Близо 40 години по-късно това момче ще напише най-обичаните книги за македонския край. Една част от биографията на писателя обаче остава скрита и до днес. Тридесет години след заминаването си с полет от Берлин, за да разкаже за първи път тази история, в България ще се завърне последният жив член на семейство Талеви, по-малкият син на писателя Владимир. Добре дошли у дома, господин Талев. Добре заварили.
Когато създаването на новата нация започва, роденият в град Прилеп писател публично отказва да легитимира партийното решение и да нарича себе си македонец. А какво беше отношението на баща ви към македонски език? Към кое? Какъв е този език? Обичаш родината си, казваш, че охрите български, толкова български, колкото е Търново, и те обвиняват шовинизъм, защото изглежда нашия народ страда от някаква национален нихилизъм. В утрото преди посещението на Тито в България, без съд и присъда, Талев е отведен в Централния софийски затвор. Оттам последователно изпратен в лагерите на смъртта Бобов дол, Куцян и Богданов дол. 70 години по-късно Владимир Талев за първи път ще се завърне на мястото, на което баща му е интерниран, единствено защото нарича себе си българин. Тия полуразрушени останки от този концентрационен лагер навева такива тъжни спомени. На третия етаж се звънеше много упорито. Мама отваряше и нахълтваха агентите на милицията. Те идваха да те унищожат, да те смажат. По това време родената в Кукуш съпруга на писателя Ирина се грижи сама за Владимир и по-големия му брат Братислав. Талев вече се радва на сериозно внимание от читателите. Това не пречи на властите да го изключат от Съюза на българските писатели и да конфискуват голяма част от ръкописите и документите му. Безмислено насилие само за това, че ти обичаш своята България. Както всички останали политически лагери в страната, така и този в открития рудник Куцян край Перник е създаден по модел на Сталин. По това време там е изпратен и художникът Борис Денев. Той рисува поредица от картини, които ни помагат да видим как са изглеждали рудникът и неговите обитатели в края на 1947 и началото на 1948 година. Стани! Ти ще беме спасахме. Стари войнишки полицейски раздищи. Там имам един началник Гешалов, се казваше. Просто да не попаднеш при него. Като те вика бой до съедно. Един старшина, който го бе ме кръсти и доктора. Той лекуваше болните състояния. Пред децата и съпругата си Талев не разказва подробности за времето и събитията в рудниците край Перник. 92-годишният Асен Рашев от разложкото село Бачево е един от малцината все още живи свидетели на зверствата, които преживяват хората, опълчили се срещу партийния проект за създаване на македонска нация. 100% българи. 100%. За което платиме скъпа цена. Един месец. Превид бех на един черпак вода на ден и едно парче хлеб. Това е Бога ми, вервайте. Едва 22 годишен Асен Рашев е обвинен в създаване на тайна организация за сваляне на установената власт. Отива на съд заедно с двамата си братя. След процеса и тримата последователно са изпратени в Плевенския затвор, лагерите Русица, Богданов дол и Куцян, където по това време е и Димитър Талев. И отидох и аз на лекар. И там го заварих човека с тояга и чувам как каза: моля ви, бе, аз съм български общественик, бе, не мога, бе, не мога, помогнете. Ние поприказваме малко, Асена. И това чудо ще мине. И македонизацията, и тия лагери. Слаб като стене, както бейме всичките там. Какво ни хранеха? Едно зеле попарено, понекога спанак, понекога люцерна. Той стана се отязва, повръщаш всичко, какво ядеш. 50-годишният бивш редактор на вестник Македония страда от хронична язва. На ръба на физическите си сили, писателят намира утеха в писмата на съпругата му Ирина.
Мили Димче, все очаквах от теб да получа втора картичка и тогава да ти пиша, но повече не ми се чака. Много ми е мъчно, че не се позволява храна. С твоята язва не знам как ще я караш, но все вярвам да разрешат. Аз вече съм посъбрала някои работи. Моля ти се, пази си здравето. Не мисли никак за нас. Докато те чувам здрав, и аз ще бъда добре. Целувки. Твоя Ирина. И какви ли не беха нейните хитрости за самоотбрана? Прехвърляли през оградата шишенца с разтопена захар. И за да знае баща ми, че това е захар, пишеше цукър. И взима шишенца от аптеката, за да надзирателите да сметат, че това е някакво лекарство. А той цукър, тая захара му е дала познатата енергия за спасяването на главата му, на живота му. Мила Ирина, от няколко дни съм преместен в Богданов дол. Та моля те, обърни внимание на промяната в адреса ми. Освен сода и нещо против диария, изпрати ми някакво лекарство за подкрепа на сърцето при разширяване. Прегръщам ви тримата и горещо ви целувам. Твой Димче. Ирина Талева многократно пише до вътрешния министър с молба писателят да бъде освободен. Тя прилага и медицински свидетелства, които доказват тежкото му здравословно състояние. Молбите й остават нечути. Принуден да изпълнява непосилни миньорски норми, Талев няколко пъти остава жив единствено благодарение на искреното уважение, което останалите затворници изпитват към него. След излизането от мината ни пращаха на така наречените клечки. Дълги такова дървета пренасяхме ги до местото, откъдето се качваха на вагоните и се караха за мината. И когато викат Талев: Стой! Кой е Талев? Брат ми каза: Кръсто, аз съм Талев. И излиза. Те не знаят кой е. И брат ми излиза да работи за него, да не носи той. Талев е освободен цели 4 години по-късно, през пролета на 1948 година. Ето така го е видял за последно в лагера художникът Борис Денев. А така тогавашната българска милиция. Жълто кафяв, така го виждам. Жълто кафяв. Главата му беше стопена, малка и кожата полепнала по тех. Боже, това е моят татко. Дрехите се извадиха на балкона и се сложиха, където да бяха въшлясани. Мама донесе закуската, нещо много лакомо за мен за тия гладни години. Така нареченото от нас децата джиджи папа. Това са хлеб, паниран обилно в яйца и след това поръсен с великолепна тогава важно за нас бела захар, пудра захар. И ядохме всички. Помня тая закуска и татко яде и полека-лека почна да се възвръща топлината и да се стопява този страх. Радостта в семейство Талеви продължава кратко. Само няколко месеца по-късно в дома на семейството в центъра на София пристига тази заповед на Вътрешното министерство. Татко беше се застинал с лицем и каза: ние сме изселени, ние трябва да напуснем София. Разпредиха се мебели по приятели и роднини, той взе шкафа, той взе масата, трябваше да се вземе много малко. Семейството заминава първо за Червен бряг, а след това за Луковит, където остават цели 4 години.